какво могат да бъдат полезни децата като нас, за да се подобри градската среда? Децата като вас, за мен на първо място, трябва да бъдат социално отговорни към градската среда, за да може всички ние като хора, които са граждани на нашия град, да бъдат една идея малко по-близо до това градския фонд и всичко, което ни заобикаля, да става все по-добро и все по-добро и то да се опазва във времето, защото когато хвърляме боклуци по улиците и нямаме отношение към пейки, към фасади, към ковчета, към каквото и да е било, което ни заобикаля, тогава то се амортизира, захабява се и сградния фонд и всичко останало има един недобър естетичен вид. Затова ние трябва да бъдем отговорни и да поддържаме чистотата, хигиената в нашия град. Затова могат да допринесат всички, всеки един от вас, като едни млади, амбициозни и умни човешки същества.